Аз съм Ема и аз съм на 6 години и аз ще изпълня Коилшива и Рака. Хайде, провигна се турския паша от Панагюрище. Хайде я идете и я ловете, Райна Поп Георгиева. Хайде я идете и я ловете, Райна Поп Георгиева. Нито я колете, нито я бесете, най-при мене доведете я. Имам да я питам и разпитам, кой ушиба и Рака? Кой ушиба и Рака? Кой му тури знака? Смърт или свобода? Хайде, провигна се Райна Поп Георгиева от Панагюрище. Щете ме колете, щете ме весете, аз съм Райна Поп Георгиева.